Привет хора, аз съм Прибой 12, а днеска играем в Horse PP, мисля, че така беше. Това е едно бързичко ревю. Както виждате ви спава и тук. И спавна, нали, не е много голям, но това не е нещо важно според мене. Има Lockband. И да, това е едно бързичко ревю, нали? Ето го енда, малко странен и като предишния на PvP България, подобен, нали? Всъщност, единственият ви кит е KitCon и ви дава Iron Set Protection 2, една годинка, шагне с 2 меч, кнолбак и другото си повиждате. Следващия е Lock Prevent. Ако не сте до Алекс Димитров, мисля, че това е сървъра. Ето го, даже гот амнезия. Е тук. На Недъгот. Следващия лак е Недър. Няма много лакове, но това според мен не е нещо... Само да има лак в шоп. Как изведнъж падна в опасото. Доста хубав Недър. След това е лак Пранкс. Няма лак в шоп. Нищо. Мисля, че шопа е някъде на спамна, не знам. Ранковете са, как ми беше, конче, начален ранг, цена 4,80, дивкон, цена, нали, начален ранг ви е конче, след това ви е каруцар, дивкон, жребец, KitCon, бек, конче, това да има конче. Каруцар има кит, каруца, KitCon, Home 3, нали? List, Play, Divcon, Divak, Invesi, Fix, Тъпа, Home на 5 и така. Кит, жребец, конче, Divcon, Head, Home на 10 право, Home има и няколко крипър, Hellfix и така. Това е общо взето сървъра. Наистина много е хубав и мисля да си направя някаква поредичка тук, кой знае. И чао!